Какви са тези хора покрай мен? Но чувам тихите им вопли. Защо ли моите пръсти са студени? А толкова години как ги топля на огън? На този странен огън, запален върху мраморния камък. Когато си отидат, ще си спомня на колко съм години. Как се казвам? Защо живея в мисълта огромна на този свят, все още не наказан? Наверно, аз не съм живял изобщо. Аз все умирах в името на своята родина. И още за вас, които днес пред мен се спирате. Погребахте ме в братската могила и вечен огън запламтя над нея. Днес гълъбово ято е покрило ръцете ми. Но мама кой ще сгрее? Тя още носи черните си дрехи. Тя още ме очаква да се върна. Тя още мене има за утеха. Тя вместо мен на камък се превърна. Ах, моя стара мамо! Thank you.
винаги те прибрано. Може би не знаеш, може би не знаеш, може би не знаеш. Войната. В часа на тишината с болка в очите, с вечерени пристъпват майките и падат на колене пред мене, вечна рана от войната. И всяка иска нейн син да бъда. Съде да остана неизвестен воин, но нека пламъкът на моя огън ви свети днес през времето ви строго и бъде той сигналът за тревога.